Какво е вашето виждане за дигиталното евро на ЕЦБ и как ще се отрази на обикновените хора? Интересно ми е вашето експертно и чисто човешко мнение. Та моето мнение винаги е чисто човешко. Първо по презумпция, пък след това е техническо. Вижте, това е много политиканствен въпрос и вие знаете всеки ден от сутрин до вечер се бистри в пресата. Смятам, че проблематиката се преекспонира. От гледна точка на това, че те ще оставят кеш. Едно достатъчно ниво от кеш, с което няма да убият кеша, по принцип защо. Естествено, аз съм за кеша. Вие виждали сте, когато отидете в кварталното ресторанче или в кварталния магазин, те винаги ви задават въпроса как ще платите, с карта или кеш. Следващия път, когато отидете, обърнете внимание на физиономията на търговеца, на продавачката. В момента, в който кажете с карта, тяхната физиономия става леда. В момента, в който кажете кеш, имат ведра физиономия. Защо? Защото кеша подпомага местния бизнес. По 1000 причини. Да не говорим, че при търговеца с карта винаги се плаща 1%, търговецът ти взема 1% като отидеш в Kaufland. Да не говорим, че ако те теглиш от банкомат, карта ти е на ОББ, пък банкомата е на Първа инвестиционна банка и там те заколват и така. Сега, в отговор на вашия въпрос, аз не смятам, че те ще минат към дигиталното евро от раз в крайност, защото според мен това ще предизвика еволюции. Затова отговорът ми е такъв. Аз съм против с двете ръце. Обаче те варят големия кос, че видите ли по този начин борят корупцията. Глупости на търкалета. Дано оставят долния праг за разплащане с кеш максимално по-висок и дано България някой има смелостта да вкара в Конституцията, че плащането с кеш не може да се отмени следващите 50 години, например.